1964 година, село Кромидо, околия Петрич. Македонец чул съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чул съм си македонец от как съм се родил. От кога съм роден, все съм македонец. Андрея Томов Търнаджиев. Роден съм 47 година. На 70 години съм. От Петрич съм. От как се помням, аз си в казармата съм си македонец. Аз съм Евтим по това. Евтим Вардарко се казвам, разбираш. Македонец, чувствам как съм се родил. Да. Татко ми и майка ми са отдолу, ние не сме българи. Така да си кажем. Просто сърцето ми е македонско, това е. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како ще трябва да е. Народът да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Ама аз се гордея, че с теб съм лежал така. Ме е докарал, съдбата ме е докарала да лежим в себе си. Една като следствие ни бяхме. Он беше 17 годишен дете. 9-ти клас бях завършил. Гледай сега. И после те осъди Обойчинов си от детски. Една година ме осъди. В затвор от детски затвор. Лишаване от свобода една Дори година. една ръка. Така е, какво да правим. Това е за намък. Не, виж. Я вижда, целуваме ръката. Ясите. Ние сме заедно ля сме дели, но в най-тежки детски. И аз бях на 19-20 Ето години. така те са. И аз 17 годишно дете и го осъди една година в Бойчиновци да лежи. Ото се чувства македонец. Що бех на 8 месеца. Нищо не бе ме направи. Викахме да живее Македония на македонците с Ванчо. Кучкодеров. Не знаеш това нещо. Ама ние си сме македонци, бе. Никой не може да го отрече това. Не можем. Никой не може да го отрече. Член съм на Омо Депирин, откак е създаден 1990 година. Омо и Линден тогава. А тогава беше, Омо и Линден. От тогава съм член. На всички мероприятия, къде има си отивам. За договорът ще го подпиша Заев, пратите това с Борисов, що мислите? За мен е пълна глупост. Как така че няма македонци, че такива работи. Това е пълна глупост за мен. Иска договор. За мен Заев е предавник. Бугараш. За Омо и Линден тук дойде Стоян на тази тераса тук да приеме организация тук на селото, да приеме секция. И бех изберен тук за председател на секцията. И почнаваме Колко души? 11 не беше? 17 души. 17. 17 души на приеме, организация. И сетне с войводата почнаваме да одиме по Пиринска Македония, да скорнуваме седек има македонци. Тихомир, аз съм Вангел, знаем се, аз даже тия денове си мислих така, викам, моли ми се на там, отдавна, от тогава не съм удил. Кажи за Заев, сега как виждаш? Ти оне да не подскажа. Аз гледам по телевизията, аз си фащам македонската, аз съм на ефирна. Сонце може да фаќате на интернет, ТВ Сонце му покажа нема, а немате интернет. Нема интернет, нема тия великите българи много малко пенсия дадоха. Тия са бил майката за тех мислят само там, тия по парламенту, защото са там Министерски съвет, от съд, прокуратура, администрация, они са държавата. Народа е овци тук, от тази фалшива държава. Ако трябва да кажем политиката на България спрямо македонците, тази политика не я харесвам аз. Убийствена политика. Аз се чудам даже как някои очакват България да признае
Македонско малцинство, че има тук. Ние сме гонени, ядени, а аз като войник, мен името не ми знаех. Ми вика македонец, майка. Така, казвай. Аз съм македонец, Стоян знае. От 72 година станах член тогава на тогаващата организация 72 година. Още кого не карал. Втори път го вкарал в затвора. Тогава бехме по групи по 4 човека. От тия 4 човека само теб те вкара от нашата група. И другите бяха 7-8 човека там. От Българът 73-та година. Съдия 8 човека не осъдия. Така, кой е съдия? Как навсякъде съм удил? Ти що носиш от тебе тогава? Носих такова. Транзистор си носиха, Магнитофон. акумулатор, понеже няма такова, акумулатор. Имаше магнитофон се носяме, разбираш, и насред София бяхме там. Даже... От НДК-то? От НДК-то даже искаваме да влезем в Народното събрание, нали там. Имаше провокатори, верно, имаше много. Те си бяха по нас тия провокатори, разбираш? От тия на Каракачанов, неговите, викава против нас. Да, тия са предатели, тия са бърковисти, тия са идиоти. Държавна сигурност. Това не са хора. Аз сега го избрава за така. Министър. Народ гласува за тия. За тия народ гласува за тия, как да ги кажем, тия са върховисти. Бехме регистрирани от Мана и хората се плащат. Аз съм сега, ние бяхме, беше в... Тогава беше много тежко положение. Ние декади, имаме полицията беше с нас. Благоевград. Бяхме там. Имаше тия маленките очички, тук как миризна, ногата кръв, цял месец не можем да зарасне. Ти беше на Ощава? Не бех тогава, можем да се разбереме. Насекъде търмоз бяхме, насекъде. Насекъде по нас ние бяхме като такова, дъма майком, как да кажем, тръма в очите. Те по нас. Ние искаме се нещо, ние искаме. Аз свободно, ето. 2 години, 3 отих без паспорт, разбираш? Не искам да си пишем българин, разбираш? Не си пишем. Не одам. Полицията ми каза, търмощата, за главата, за ногата. Пак не се подпишах аз, разбираш? Аз се държим на моето. Умри, аз съм си казал, сърцето ми е македонското. Аз съм честен македонска. Българин за мен е... Буклук. Не са хора тия са шпиони. Вика, откъде сте? Той си по интернет си беше улисал квартирата и момчето на чека там на площада, на пристигане. Не се познавахте, не се запознава се и моя внук вика в България. Викам не от България, от Сандански, от Македония. Ние сме си от Македония в Македония. И от село на село, от град на град. Дек ги преспиме, дек си дойдеме и така. Приемаме обиколка из цяла България. На София, Русе, на Шумен, на Равда, Димитровград, Пловдив, Асеновград. Дек има се македонци, се наприеме секции, организации към Омойлинден, тогава беше Омойлинден. Сетне стана Омойлинден Перин. Навсекъде хората плачат, радуват се. Дек има организация Омойлинден, дек се говори за Македония и сакат да ни си кара материали. Материали. Било вестници, било видеофилми. Насекъде дек сме били, насекъде сме оставили се. И видеокасети за Македония, и вестници с монолого на Петър Темелковски обиколиме цяла България.
Аз това от 2 години го говорям, че тия великите българи, горе в София, политиците, докара го народу до мизерия, до робска мизерия. Преди 1 месец вече почна и они по телевизията да говорят. Всеки трети българин живее в мизерия. От прага на Що бедността. да говорим? Ето фактите. Те не мислят за народ, те мислят само за тех. За тех они да са добре, да са на власт, да са на служба, да имат привилегии, големи пари, широк живот. Директно не са ми пили, ама индиректно ми правиха мизерии, сопки по-нашенски. А пък да не говорим за дедо ми, за татко ми и за чико ми, и за другия ми чико, ще го тормозия. Голема такова. Дедо ми беше оръжейник. Оръжейник беше толкова много надарен от Бога, нямаше нещо, що да му кажеш, да не ти го направя. Ако се отдело Гега, игуменец старото, камбаната, моят дедо, он го е отлил там. Лиарство, златарство, оръжие, тамбури, музикални инструменти. Що сякаш ти направи? Он ги правиш, аз гледах. Все около него се въртех там. И за ВМРО на времето, он ги оръжие, ремонти, намервал, и татко ми, и помагал е. И поради тази причина, понеже не изсакава да се правят на българи, дедо ми имаше нареждане там от партията, чак и в здравеопазването и там. Специални грижи за такива, що са били отявлени македонци. И накрая, що съсипая го. Тук операция, уж болен, приел го 1 път, 2 път, 3, тук се изхождаше дедо ми, тук. Лежа около половин година се мъчи. То старият Цветков, ти го знаеш. Аз бех голям вече, разбирах и он беше много добър човек, шегаджия така и като идваш така по улицата и ние се майтапихме доктор Цветков има гащи от картоф и така и он се, нали, обаче не знаеше аз на кой съм. И накрая, кога вече дедо ми го, нали, съсипа, он вика, ело, ти кажем нещо. Викнаме и вика, твоя дедо, а он го е кажал, това и на докторите там. На докторите ми е кажал така. Той човек вика, вие ако не го убихте, той живееше повече от 100 години с това здраво сърце, що е имал. И доктор, това ми окажува на мен. Вика, така им кажа, вика, да го запомниш това, вика, доктор Цветков. Така го отепава дедо ми, унищожи го. Иначе на България, особено са тия, що са ВМРО-то, върховистите, те са в политиката. Те никога няма да дадат. Стоян знае много там, Каракачанов, по Мелни горе, по Рожни. Ни мъкнаха агрегато, полиция ни преща. Те па Не може война без жертви, не може сега да си кажем правото. Що да ви кажа, политиката Македония трябва да държи, заед ако реши да продава Македония на албанци, на българи, на гърци. Значи, за мен трябва да го свалят на власт. Народът трябва да се тегне, иначе това ще го чух по българска телевизия, по Нова телевизия, кога му зададал български журналисти, че питат го Самил каков е. Аз чух лично по телевизията, Нова телевизия, как кажа така. Аз съм политичар, това го решат историците. Това е добро. Значи, това е добро за мен. Иначе, ако в Македонската академия на науките има негови хора да го продават Македония, не е добро. Не съм съгласен аз с това. Българина, ние не можем да сме като тях. Българин, това е вижте, разбираш ли сега? Там за пари най-лузики ще отдае. Продажници, това се вика продажници, за пари газок ще даде. Докато ние сме, как да кажем, ние сме честни хора. Ние въоръжени и по това и нашите татково майко се разбираш ли,
Те са честни хора. Трудолюбиви хора. Ние тук, защото тормоз сме яли, нали, леко там не го надгърши, не го на това. Ние сме тук и го казвам, ние сме македонци са, имаме много разлика с българите, разбираш. Те са друга нация. Те са продажници за мене. Аз никога не може да... Имаш и преброяване, разбираш, нали? Преброяване, колко македонци има, колко това има. Ето, аз бих да преброявам, ще си пиша македонец. Абе не мога, аз сега ми такова. Аз им, че ето сега, например, моето дете, как съм такова, не му дават работа. Ето, само човек почина, нали, но не му дават работа. Понеже татко му македонец и враг на България, разбираш. Ама ние, защото сме бърго, ние сме че искам си нещо просто, да не остават свободната такова. Ние дека и мина събрани, дека и все полицията, все си беше тук. Тук на площада ми арестува, тук имаше митинг, разбираш, на площада. Арестуваваме. Ние сме си ние, това е. Аз си държим на мой това. Да. Македонец и ще умра. Да, браш. 57 година и мене доста време не ме пуща на Златарево на събор. Бех женен вече. На 20 години се жених. И много ядове, брат. Много ядове. Затова, че сме пяли песни, наши песни сме се пяли. Пейте македонски песни, Спасов имаш тук един на МВР-то. Що Кютек ми е турил и той. Викам, женен съм бе, деца имам бе, 2 деца имах. Взе да Марита на площада, понеже минах с мотора по тротуара, а беше почти изкопано за канализация. И защо съм минал там? Това не е причината защо съм минал, защо съм бил пял. Аз поддържах така, не съм кой знае какъв певец. Поддържах на групички, компании, като се събери. Абе, с българите и гърците в наша организация никога няма да го признаят. Те станаха съюз. Това е много важно. Мисленето на нашата група. За Тодор Александър Иванович Михайлов, ще кажеш? За текст съм чел и така по-възрастни хора. Сега това са българи. Убийци. Убийци. Все народ се изтипали през годините. Това си го знаем от старите хора. Сандански, Делчев, как ги намираш? Какви са патриоти ли са? Те са патриоти, Гоце Делчев, Яне Сандански особено. Тук за нашия район. За Тодор Александров и за Ванчо Михайлов няма една песна. Така е, да. Виж, това е Народа не ги тачи. същинска... Ако ги тачи народ, пак има някаква песна. Нито една песна няма за тях. Да. А за нашите въводи си има песни много. Разпарчи се живо Данчо Костадинов. Са тук почна да си кара, оти сме одили, оти не сме го питали него. Да одим, това него да питаме. И сетне с моята кола одиеме. Имах Мерцедес. Тогава одиеме навсякъде по България и от касеро ми даде $100 австралийски. Нали, това да докажи, майка каже. За бензин тури. Да туриме дизел, нали, да такова. И одиеме, дека одиеме, аз от мои пари се слагах, защото трябва там дизел. И като дойдоме на координационен съвет у Благоевград, Горна Джумая, в апартаменто на Бербатов. На Киро да не е, брат, на Бербатов. На Киро на Бербатов.
На Бербатов, на брат му. Данчо Бербатов. На Данчо Бербатов, брат му Благоевград човек. Няма брат. Там Данчо живееш тогава. Така, на Данчо в апартамент. И Шоки си сяди сега, Шоки си заяжда Костадинов и фана си заяде за тия пари. За $100. Те австралийски. И аз го слушах и ми дойде през глава и изкарах тия $, му ги оставих на маста. Оставих му ги на маста и 10 минути си гледат с Бождар, от Сандански с Бождар. Това Бождар как беше, как фамилия? Бождар от Сандански. И гледа и Бождар така ръката... Кирянов е. Жена му е от Микрио. Лиляна, да. Ние бяхме там, кажа да живееш. Също. И Бождар така да вземе $, Костадинов само така направи. Хоп! И ги прибра ги. И аз си фанах за главата тогава. Викам, ле. А тогава ми бяха останали 3 лева български в джеба. Татко ми беше едно време на горското, тук цялата подгорила, он беше главен горски. На хората помагаш, раздаваш се. Ако има някой зор къщичка да прави, ще му каже, там кииш, ще режеш, такова, но тихо, малко, нищо. И хората го уважават. Цялата подгоря, аз кога почнах да дойдам по селата нататък, на кой се врече? На Борис. На кой Борис? На Горски. Господ здраве да му дава на татко ти, кога беше починал вече мир на душата му, он вика, ако не беше ние тази къща, не можа да направи. Раздавал се е. Устанала е полусирак на 3 години и 8 месеца. Баба ми починала е. Леля ми, Евангелия, сестра му, Бог да прости, она го отгледала, сестра, майка му била и така. Нали, да не влизаме в подробности. За македонски работа. За заеди за това беше как. Татко ми, тази статия вече он го знае, нали, за библиотеката горе. Но Чико ми, Серафин, он е спод 9-ти, когато се освободила тази фалшива държава, нали, се е създала вече от фашизма. Бил е ОФ милиция, татко ми е по горски. ОФ милиция, Арно, нали, он работил за македонци, не се прави да таков. Айде, решили, он усетил играта каква е. И не, он на рубите, там сме имали някакво такова бивакче, крави имал там, гледала, Чико ми. И отиват там да го арестуват вече, нареждането да го арестуват. Обаче он усетил работа, успял да ги излаже, вика, добре, да вика, но нека да върза кравичката, когато кидат децата, вика, да не търсят, да не вземе да избега. И Арно, он продава кравичката и хайде, нема го. И от тогава го нема. Беше 7 години навънка по Бразилия, от чужбина, по Гърция, по Америка, знаеше и езици знаеше. Кога си дойде, татко мен ме закарал в Благоевград след 7 години миграция, дойде си, съдия го в Благоевград. Мен ме закара тогава да го видя, за първи път го видях. То сякам да кажем, че... Колко го съдия? Колко го съдия? Колко? 10 години майче лежа. И после дойде. А ти знаеш, че аз с него бех на кариерата, работех на Калоянец. Ти ще Серафин. Заедно бяхме на камена кариера на Стара Загора. И аз бех затвор, 19 годишно момче. А Чичо му го знам, толкова много тих човек, скромен. Добрите хора патат винаги. Кога събирахме за организация 5000 човека, почнахме да събирахме подписи и ние събрахме подписи, идваха полицията в 7-8
часа без прокурорска заповед да те питат от си подписал за такива работи и на хората ми изкараха къл. Запажвах, че ги ми събрат пенсиите. Аз бех записал, хора при мен идваха вечерта, а викам как ги ми събрат пенсиите, няма такова нещо. Ми изкараха къл. И у Грција така им викаат, пред да оди во пензија не збори ништо, оти ако дознаат дека збори нешто за Македонија, нема да му дадат, вистина се случува, замисли човек, кој фашизам е. И тука беше така. Тук без прокурорска заповед, после се оплачахме, нали, ръководителите на нашата организация, се оплачаха и спреха и почнаха да навикат в Пернич в полицията. Защо се писал, кой как те е накарава такива глупости? Тоа ни кажуваше Дали парицата дали? и Сингартиски ми кажуваше, го снимав, дека колку луѓе се викнати во милиција, илјадници луѓе да се потпишат, клекнат, легнат, станат, дека не потпишал. Да потпишат спротивно. И тука беше така. Отивам чат пат по Струмица, зет ме прави да му докара да бър. Говорим с тях, що се пишат българи, разбираш ми са. Има някой много се пише българи. Ето говорим с тях аз. Говорим с тези момчета там, нали? А викам, ти защо си пише българи? Ти си македонец, викам тук, нали? Аз вика, си пише македонец, вика, да, българин, за да може, вика, да шета на работа, да шета така. Вие си предатели, бе, нас не блъска, да му помага. Ти викам тук македонец, да си кажеш, си българин. Какво е това, вашето викам, бе? Вие сте продажници, вие сте викам, за кора не викам само. Така им кажем да направи. Как може такова нещо викам, бе? Вие трябва да... Ние да се държиме, разбираш, македонец. Ние си пише тук са наши колеги, толкова българи са пишали македонци, толкова българи. Защо си пишат българи, бе? Пишат се да може... Ние сме в Европейския съюз, да може да шетат. Да може да работи там. Вие сте предатели, викам, дръжте се това. Аз говорил съм с други момчета, разбираш, не? Едно време, там книги не изпращаха тук, разбираш, не? Книги от Македония, книги, това, онова, разбираш. И сега, отива, си пишат българи. Навсякъде са тия българи. Македония на македонци, аз съм казал така, знаеш колко плакат носих аз в София? Голем плакат. Мене ме е страх, аз съм ял много къде българите, полицията. Плакатова така ми беше. Македония е жива, Македония има вика, до дек свет светува. Македония на македонци в София, да дигнеш там плакат като обесат, бе. Мене ме беше така. Аз плакат в София. Я толкова не съм взимал, например, да ме подкупат. Не, аз съм си такова. Не искам пара, не искам такова. Искам си Македония да е свободна. Това е. Народо да диша спокойно. Да сте живи, драги Господа, я чува Македония, нека я чува. Македония на македонци. Аз даже тук що съм пишал. Хубаво ще разбираш. Мене страх, не знаеш, ки пише са Македония ки пише. Тук. Виж не ме Ако, да сте живи, драги. Поздрав се на Любов. Поздрав. Роден съм 1964 година, село Крумидо, околия Петрич. Македонец чул съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чул съм си македонец от как съм се родил. Андрея Томов Търнаджиев. Роден съм 47 година. На 70 години съм. От Петрич съм. Как се помням, аз и в казармата съм си македонец. Аз съм Евтим по това, Евтим Вардарко се казвам, разбираш. Македонец, чувствам как съм се родил. Да. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како што треба да е. Народът да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Аз не знам какво съм се. И никога няма да стана българин.